Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Започва светлата седмица. Най-старото литийно шествие у нас потегли от Бачковския манастир с чудотворната икона на Света Богородица. Голямото завръщане започна. Над 300 000 се прибират от дома след великденските празници. Къде се очакват задръствания? Вечното дерби. ЦСКА и Левски един срещу друг в столицата. Шествие на сините фенове затваря за кратко централни булеварди в София. Изкуственият интелект в индустрията и най-новите постижения в сектора. Над 4000 компании се включват в най-голямото индустриално изложение в света – Панира в Хановер. Здравейте, събраните новини по света и у нас, първия ден на светлата седмица. Тежко остава състоянието на родилката от Сливен, която вчера беше докарана в София с военен самолет Спартан. Тя е настанена в болница Токуда с полиорган на недостатъчност. От леченото заведение сега включваме Тереза Кънчева с още подробности. Здравейте, родилката беше превозена от болницата в Сливен до авиобаза Безмер, а след това и транспортирана със самолета Спартан до София вчера вечерта. По непотвърдена информация, състоянието ѝ е тежко. Тя е настанена тук в болница Токуда, но за сега не ни дават повече информация за състоянието ѝ. Това, което знаем обаче от болницата в Сливен до момента е, че 30-годишната жена е постъпила по спешност в болницата в четвъртък с отлепена плацента и мъртъв плод. Направена е операция по отстраняване на матката. Състоянието ѝ се е влошило и това е наложило и вливане на кръв и плазми. Според информацията от болницата в Сливен, преди 3 години бременността на жената е завършила по подобен начин, но миналата година тя ражда дете. От болницата Куда заявиха, че се очаква информация официална за родилката и състоянието ѝ да получим утре. Тереза Кънчева за състоянието на родилката, която беше докарана вчера с тежка полиорганна недостатъчност от Сливен до София със самолета Спартан. В последния ден от почивните дни голямото завръщане започна. Очаква се интензивен трафик в цялата страна. Светозар Костадинов е на магистрала Тракия. Здравей, Светльо! Има ли вече задръствания или все още е спокойно, доколкото виждам при теб? Добър ден, все още е спокойно, така го определиха движението тук и ни патрулиращи полицаи, с които разговаряхме малко преди включването ни. Не така обаче беше ситуацията в петък, когато тук на изхода от София имаше образувани няколко тапи, разбира се, в различни моменти. Също така, над 300 000 души се очаква да се приберат, да се насочат към големите градове на страната. Отделно най-сериозни проблеми с трафика се получават на магистралите Тракия, Хемус и Струма, както и на първокласните пътища и на двата гранични пункта, Капитан Андреево и Кулата. От МВР съветват хората да тръгнат по-рано и да спазват ограниченията на скоростта. Вижте още от мерките, които взима пътна полиция. За изминалото денонощие са назначени в наряд с над 700 полицейски екипа. Днес ще бъдат още повече. Паралелно с това се провежда във всички почивни дни, включително и до края на днешния ден, специализирана полицейска операция, която следи за нарушители на закона за движение по пътищата, в това число и водачи, управляващи превозни средства, след употреба на алкохол, наркотични вещества или техните аналози. Синоптиците предупреждават още и за превалявания в световните часове, а допълнително условие за задръстване е футболната среща между Левски и ЦСКА в София. Светозар Костадинов следи трафика в следпразничното завръщане по магистралите на страната.
Традиционно друга невралгична точка на пътя е граничен пункт Кулата. Хиляди българи се завръщат у нас, след като прекараха великденските празници в южната ни съседка. Трафикът в югозападна България следи Антония Сокалинска. Здравей, Тони, при теб каква е ситуацията? Има ли вече тапи? Здравейте и от кръговото кръстовище, където започва автомагистрала Струма край Благоевград. Тук трафикът видимо е натоварен, като голямото прибиране започна още вчера в следобедните часове. Сериозни тапи и задръствания към момента няма. Направо ви показваме как изглежда това иначе много неврологично кръстовище за всички пътуващи към София. Очаква се всъщност следобедните часове тук традиционно да се образуват отново сериозни тапи и задръствания, като най-натоварено ще бъде в участъка между Симитли и Благоевград, където традиционно се образуват около 10 дори 15 километрови задръствания. Към момента иначе движението е интензивно, но без задръствания. На граничен пункт Кулата Промахон също няма големи опашки и преминаването по информация на пътуващите отнема минути, около 10 до 30 минути. Край Симитли по-късно ще има и полицейски патрул, който да помага за движението и да регулира трафика, тъй като там също една от най-неврологичните точки събират се трафика на пътуващите от Гърция към София и на прибиращите се от Банско към столицата. В региона има много мокри пътища и пътни настилки. На някои места все още превалява, така че призоваваме шофьорите да бъдат внимателни и отговорни на пътя и следим трафика в югозападна България. Антония Сокалинска за трафика на пункта Кулата и изобщо в югозападна България. Бачковския манастир. Тази година събра хиляди хора, които се включиха в традиционното литийни шествие с чудотворната икона на Света Богородица. Тя се носи на ръце по 5-километрово трасе от Светата обител до местността Клувията. Владислав Себов следи този ритуал още от сутринта. Здравейте от Бачковския манастир и днес съборно място за миряни от цялата страна. Един от отличителните ритуали на местния духовен живот и именно пренасенето на чудотворната икона на Света Богородица Умиление, която се съхранява в Бачковския манастир, твърди се още от основаването му, а вероятният период на сътворяването е 11 век. Няколко пъти е била загубвана и намирана, като днешното литийно шествие е в почет на едно такова събитие. В ранните години на османското владичество иконата била скрита в близката местност Клувията. Това е заветната точка и на днешния поход. През 17 век е намерена на това място на втория ден от Велик ден и върната в манастира. Разказва се, че после пак е изчезвала и пак се е връщала, докато веднъж монах получил в съня си завет от самата Богородица да постави светото и изображение в съборния храм в дясно от централната врата в отделен иконостас. На посоченото място светината остава и днес, а в процесията до местността Клувията се пренася копие на чудотворната икона, като по 5-километровия стръмен път се редуват нейните носачи. Много често това са хора, които с този жест споделят своята благодарност. Разказват се ред истории за лечебната и чудодейната и сила. С някои от тях ще ви срещнем в следващия репортаж. И тази година хиляди вярващи се включиха в шествието с чудотворната икона на Божията майка в Бачковския манастир. Част от тях пристигат няколко дни по-рано, за да участват в подготовката за празника. Сред тях е 88-годишната Люба Попова, която всяка година плете венеца за литията. Явила ми се Света Богородица ми на съновидение и казала: искам да ми служиш. И аз питам как е. Тя с висок тон ми отговори: ще чистите ковията и аз му ще подвеждате. И ще плетеш венеца. От София съм. Идвам тук всяка година за 4 дена. Приспивам в манастира. Ходя горе, където се носи иконата. Многобройни са свидетелствата за чудесата на иконата. Вярва се, че точно днес силата ѝ е най-голяма, а Божията майка чува молбата на всеки дошъл в Светата обител. От всякъде хора идват, молят се за здраве, благословие, за мир. Баба ми тук ме водеше като малко, като бях още някъде към 5 годишна възраст в манастира и спяхме. Баба ми казваше, че нощно време Света Богородица обикаляла тук в самия манастир. И така мен беше много страх като малък да излизам извън стаята. Света Богородица никого не е върнала без благословение. Пречистата Божия майка знае нашите мисли. Тя е определена от Христос за наша покровителка, за наш небесен застъпник. Така че
уповавайте се на Света Богородица. От няколко години насам вярващите пренасят копия на чудотворната икона, а оригинала се пази в църквата, за да не се повреди. Именно за това е и огромната опашка, която се извива зад мен пред съборния храм на Бачковския манастир. Оригиналът на иконата е на почетното си място и опитът показва, че поклонението пред нея продължава до късните часове на днешния светли понеделник. Владислав Себов от Бачковския манастир. Малкото сръбско село Мокри е домакин на неофициалното световно първенство по бой с яйца. Всяка година в състезанието се записват участници от десетки държави, разделени в две категории – деца и възрастни. Печели този с най-здравото яйце. А това се определя, като яйцето се разрязва на две. Едната половина се изяжда от съдията, а другата от състезателя. Когато бъде потвърдено, че наистина става дума за кокош и яйце, победителят получава своята награда. Празничната поредица изпълни с туристи Южното Черноморие. За Великден хотелите, които отвориха, изпълниха почти 100% капацитета си. Много българи, но и чужденци избраха родното Черноморие. Сега включваме Давид Сукнаров, който ще ни каже какви са посрещането и очакванията на туристите. Здравейте, макар и празничните дни по Южното Черноморие да бяха сравнително дъждовни, не липсваха туристите в курортите. Все още не става заплаша, но за сметка на това дните около Великден бяха използвани от гостите в хотелите да се потопят в атмосферата на празника в България, да опитат традиционните ястия, както и да разгледат местните забележителности. Хотелиерите пък използваха този ранен туристов поток, за да обучат персонала си, който ще работи през лятото, както и да набележат плюсовите и минусите в своите бази. Чужденците останаха изключително доволни от България. В момента нощувките са поскъпнали с около 10-20 лева, което се хареса на туристите, тъй като са очаквали много по-големи увеличения. А по Южното Черноморие се радвахме на интереса предимно от балканските страни. Ето още. Румънци от чуждестранните, поляци, благодарение на полските полети, много българи. Тази година очудващо и снега даде време, и по нашото Черноморие имаше слънце, така че българите се разпределиха, но и ние по Южно Черноморие имахме български туристи. Това е репетиция за всички хотелиери, за да видим как ще започне летния сезон. Очакваме тази година летния сезон да е много добър. Сега в момента цените са изключително ниски. Нашата реклама, която правиме в момента с тези туристи, те като се върнат, те разказват колко хубаво в България, какво хубаво. И така, почти всяка година идват нови и нови и нови, които разказват за България, за Слънчев бряг, за Несебър. Цено 2 за... Тук отпразнувахме Великден. За пръв път сме в България с съпруга ми. Възползваме се от това да опитаме вашата традиционна храна, за която сме чували, че е много вкусна. Изобщо не ни е скъпо, приемливо е за един обикновен човек. Препоръчваме на всички близки да дойдат да си прекарат почивните дни тук. И една интересна тенденция, докато много българи прекараха празничните дни в Гърция, гърците пък дойдоха у нас за поклоннически туризъм. Според туроператори, съседите ни все повече преоткриват България, дори наричат Южното Черноморие малката света гора заради многото църкви и манастири. Давид Сукнаров за посрещането на туристите от чужбина и от България за празниците. По света. Руският президент Владимир Путин прие в Москва китайския министър на отбраната Ли Шанфу и приветства военното сътрудничество между двете страни. Пекин обяви посещението на Ли миналата седмица, но не беше споменато за среща с Путин. Разговорите са на фона на твърдение от страна на Киев, че украинските сили откриват все по-голям брой китайски компоненти в руските оръжия, използвани в Украина. Пекин отрича да изпраща военно оборудване на Русия. Същевременно Китай беше в центъра на разговорите на външните министри от G7. Първите дипломати се събраха на работна вечеря в японския курортен град Каруидзава, за да обсъдят ситуацията в Индийско-Тихоокеанския регион. Според дипломатически източник, цитиран от Reuters, министрите са се споразумели да работят за мирно решение на тайванския въпрос.
Продължават сраженията в Судан между армията и влиятелната паравоенна формация Сили за бърза подкрепа. Близо 100 души са убити, а около 1100 ранени. И двете страни твърдят, че държат ключови райони от столицата Хартум. Вчера беше договорено 3-часово прекратяване на огъня, за да се даде възможност да бъдат евакуирани пострадалите. Според СЗО, 9 болници в суданската столица, в която живеят около 6 милиона души, са препълнени. Има недостиг на кръв и медицински материали, често спират водата и тока, липсва гориво за генераторите на болниците. Сблъсъците са част от борбата за власт между двама генерали и бивши съюзници. Единият е командващ въоръжените сили, а другият е ръководител на групата на силите за бърза подкрепа. Съединените щати и Великобритания призоваха за незабавно прекратяване на насилието. Първият за сезона голям пожар обхвана френския департамент Източни Пиренеи. Огънят е засегнал повече от 900 хектара на френско-испанската граница. 300 души са били евакуирани за кратко и след това са се върнали по домовете си. Мобилизирани са около 500 пожарникари. Днес на място се очаква да пристигне френският вътрешен министър Жерал Дарманен. Заради гъстия дим от пожарите се е наложило спирането на влаковете и затваряне на пътища, включително магистрала. От испанската страна на границата също са били евакуирани няколко ферми. Каталунските власти са изпратили 9 пожарни екипа в помощ на Франция. Този район е обхванат от безпрецедентна суша. От днес до 21 април в Хановер се провежда най-голямото индустриално изложение в света, на което водещи представители на германската промишленост представят последните си постижения. Водещата тема тази година е индустриалната трансформация. Първи ден на Хановерския технически панаир, най-важният форум в технологичния свят. 75-тото му издание беше открито на специална церемония вчера от германския канцлер Олаф Шолц и индонезийския президент Джоко Уидодо, чиято страна е партньор на изложението. В речта си Шолц се обяви за по-голямо икономическо сътрудничество с Джакарта. В момента внасяме много суровини от Китай и това е така въпреки факта, че редкоземните елементи, мета или никела, често не се добиват там, а в страни като Индонезия, Чили и Намибия, от държави, които често не печелят достатъчно от собствените си залежи. Искаме да променим това. Сред иновациите, които ще бъдат показани, е технология за използването на въглероден диоксид за подхранване на водорасли чрез пневматична роботика. Това, което виждате зад мен, е нашата така наречена бионична клетъчна фабрика. Това е биореактор, с който можем от една страна активно да свързваме въглеродния диоксид от въздуха и от друга да създаваме материали за фармацевтичната промишленост, козметиката и дори хранително-вкусовата промишленост. В Хановерския панаир тази година участват около 4000 компании от сфери като машиностроенето, цифровата индустрия, енергетиката. Фокусът тази година е върху намаляването на въглеродните емисии, индустрия 4.0, изкуствения интелект и кръговата икономика. Връщаме се у нас. 1000 носи трябваше да се съберат на едно място днес в Разлог, но заради проливния дъжд празничната програма на открито беше отменена. Празникът се пренесе в историческия музей в града, където са подредени носи от началото на 19 век. Владислава Миланова ни въвежда в тази пъстра сбирка. Здравейте и честит празник от Разлог. Както е известно, хората в Разлог и селата около Разлог са изключително ревностни пазители на българските традиции и обичаи. Затова именно днес те бяха решили да се съберат с 1000 пазители на българщината, които да покажат своите носи и да се хванат на хоронна площада в Разлог. Това не беше възможно заради лошото време днес, но тук в историческия музей в Разлог подредиха изложбата на носи от началото на 19 век до средата на 20 век. Както може да видите, те са изключително красиви, пъстри, шарени. Имало е както носи за през лятото, така и носи за през зимата. Характерно тук е, че във всяка къща, със съвсем малки изключения, хората разполагат с носи, предавани от поколения на поколения, стари, предавани от баби на внуци. За по-малките деца пък всяко семейство шие съвсем мънички носи. Но нека да чуем повече за подредената изложба тук от директора на музея. Община Разлог подкрепя развитието на града и на общината като туристически център. Разбира се, за да се опрем и да се развием, ние трябва много добре да познаваме традициите, да познаваме миналото, да го пазим
И затова беше организиран този фестивал, който се казва Хиляда носии. А днес в музея ще покажем пак носиите, ще покажем нашарените яйца, ще изиграем едно хоро и по този начин ще отпразнуваме днешния празник. Ето тази престилка с пауни, това е стар християнски символ. И тук се вижда годината 1912, която е извезена. И една изключително красива престилка, запазена в фондовете на музея. Моята носия е на 100 години, 1922 година е правен. Това е затворен разложка и куруски фустан, се казва по този край. Принадлежава е на моя род Радонови, на моята прапрабаба. И всъщност те се е принесли в Велинград от село Баня. А сега ви оставяме да се насладите на едно хоро, традиционно разложко хоро. В Разлог, откъдето Владислава Миланова ни разказа много интересни неща за тази традиция. А в Балчик започна парадът на лалетата. За месец и половина ботаническата градина в града ще е дом за 87 сорта от красивите цветя. Над 60 000 лалета изпълват пространството на ботаническата градина в Балчик. Луковиците са специално селектирани от Нидерландия. Разкошни лалета, които сме подбрали да експонираме тази година в градината. Божеровидните лалета, ресничести и много други, които се надяваме да зарадват посетителите. Лалетата в градината са във всички възможни цветове, форми и размери. Оказва се, че има мода и при тези пролетни цветя. Напоследък хората решават да кръстят фирмата си, дори страната си или по някакъв начин да изберат лалето като символ на тяхната компания. Лалетата са едни от най-обичаните цветя у нас. Затова цъфтежът им в продължение на месец и половина, наречен парад на лалетата, привлича сериозен интерес в ботаническата градина в Балчик. Лалето символизира пролет. Най-вече, защото му се радваме в пролетното време. В исторически времена е било символ на богатство. Тогава, когато една луковица се е равнявала на огромно богатство, на много злато, нещо, което е било много скъпо, притежателите на луковица, на една до две луковици са били много богати хора. Днес по света са известни над 12 000 сорта лалета. Те носят преди всичко красота и положителни емоции. Днес е началото на светлата седмица. С надежда и вяра да открием чудесата около нас. Хубав ден! Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.